помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Само от два дни след европейските турнири, двата отбора така се постараха и направиха един така интересен и динамичен матч, в който имаше така доста неща и хубави и лоши. Аз мога да кажа, нали, за моя отбор, че изпусна така да вземе нещо от този матч в последната минута на първото полувреме, когато допусна един, последната секунда, може би, беше на първото полувреме. Тогава, когато ЦСКА остана с 10 души и така допусна един безумно наивен гол, с който поведоха. След това, през второто полувреме, вече явно отбора на ЦСКА се прибрал в своята половина и заигра така по-защитно. Ние се опитахме точно тогава, нали? Може би владеяхме някаква такава инициатива, която не беше прогресивна. И трябва да отдаме така заслуженото на защитата на ЦСКА, която не позволи централните защитници. Това са едни така изключителни футболисти, които не позволиха много така опасности пред вратата. Това е така. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.